свободен стил мъже. В първи коридор Манол Христов, Икономически университет. Във втори Любомир Динков, Висше военноморско училище. В трети Владимир Великов, Технически университет. В четвърти Димитър Иванов, Икономически университет. В пети Иво Априлов. Пети коридор Иво Априлов, Медицински университет. Благодаря. В шести Петър Петров, Технически университет. В седми Андрей Стайков, Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. В осми Стилен Ангелов, Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. И в девети Михаил Пенчев от Икономически университет. Благодаря. Старт е готово, втора серия. 50 свободен стил мъже.